Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Разбира се, ако пазарувате в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER. А сега да започваме. Ето най-големите мошенници на автогарата. На автогарата най-големите мошенници карат да си вземеш билет и ни ти после ти казват, че трябва да доплатиш 20 лева за декларация. Гледайте ги най-големите мошенници. Ето, никой да не купува билети от тези хора. Нара Турс. Нара Турс. Никой да не купува билети. Приятели, гледайте ги. Е, това са най-големите мошенници във Варна. Ей ги де са. Той излезе да такова. Нямаш право. Алеле, избиха се. Нямаш право да ме снимаш. Старам ди Булморков. Нямаш право да ме снимаш. Посегни ми, ме, Юлио. Посегни ми. Посегни ми, айди. Посегни ми. Посегни, ето вижте най-фалшивата тука са егидеса. Егидеса. Леле, каква тежка антиреклама им е направил. Това видео колко е събрало? Ако ми зареди профила му, ще бъде хубаво. 730 000, майко мила. Тя, доктор Гранчарова или Гергана Стоянова, е гласа на GPS навигацията в Google. Така ли? Това зрителите го знаят. Она е дете, накъде я завиваме, къде наляво да направим обратен, да панем много ти. Тази, която казва най-ужасното нещо. Включваш и тя казва, поемете на северо-запад. Е, къде по дяволите е северо-запад? Той има ли въобще жена, дигнете си ръцете от публиката. Има ли жена, която знае, като застане на едно място, къде е северо-запад? Никой не знае. Нали? Вчера разбрах, че ти си гласа. Ами само ти и баща ми не знаехте, че аз съм. Баща ти защо? Да, в Бургас трябваше да намерим кадастъра, къде се намира. Разказвала съм тази история. Моля да ме извините, ако сте чували някъде. Да, аз не съм да чуем. На теб ще разкажа. И аз не съм чувал. Търсим кадастъра в Бургас, включвам аз GPS-а и той казва, карайте 3 км направо. Гергано, той нещо ще мълчи как да изляза от тук, иди да там ли бе? И аз казвам, карай, това е най-прекия път, той излиза като програма. На кръговото... GPS-а какво казва? На кръговото поемете втория изход. Да. Моля, какъв втори изход? Тук покрай кабелния завод. Аз трябва да отида на първа градска болница, бе. Къде ме как? Гергано, спри го, той нещо само го постигва. Мале! Слушай, и така 15 минути спори. И накрая се усетил. И накрая забива спирачки и казва, Гергано, той ти ли си? Днес казвам, ами, аз съм и сега ли разбра? И що ги говориш тези глупости? И аз казвам, ма не бе, аз не го говоря. Аз съм го записала, това е програма. И що си го записала грешно? Няма правилен код. Браво. Тя, доктор Гранчарова... Ама наистина, сега се замисля, понякога е много досадно навигацията постоянно да ти казва, след 500 метра, завийте в дясно. Той е Мохамед Салах, за когото гласуваха над 1 милион души на изборите в Египет, без изобщо да е кандидат. Оле-ле! Религиозен водач. Какво ли ще отговори? Футболист на Ливърпул. Дюнерджия. Дюнерджия. Политически затворник. Ам. Се залагам на С. Дюнерджия от Кайро. Но скъдяна кагява е. Майко мила, даже беше използвал жокери 50 на 50. Не мога да повярвам. Това пич определено не се интересува от футбол. Свинска плешка без кост. Але пак ли тази? 59 за килограм. И печено кебапче от топлата витрина само 39 стотинки. Мале, ама наистина. Смятайте колко съм я слушал тази без дори да знам, че е тя. Това какво е? Въй смятай. Он е долу е четвор или... О, дама! Дамата! Шима! Дамичката, пасенце! What the fuck? Леле. Въй смятай. Он е... Този пич изшиба дамичката на масата. Здравейте, казвам на нашите участници. Добър вечер. Але, те са ни участници. Питам първи участник. От София, вие? Аз съм от Гона на Яковиц. Да, личи му, че не е от София. Коя година, внимайте, първият, който познае, печели играе в играта. Коя година е основана или построена първата ЖП линия? 1738. Не е това, не е това верният отговор. Кое не е верният отговор? Не е верният, не е 1000...
Коя казахте вие? 738. Не е това годината. Не. Как да не е това годината? Не е това, не е верният отговор просто. Един момент. Чакай. Вие знаете ли какво е това, господин Въпцал? Енциклопедия. Енциклопедия. Плюс това детска. А тази детска енциклопедия, вие знаете ли, че аз се знам на Изус? Ще прощавате вие само малко. Алеле. Не мога да кажа дали я знаете на Изус. Аз... Чакайте сега. Да, не, искам само да ви цитирам. 1738. Не, моля ви да не ме прекъсвате. Сега е момента да... Сега ще го намери. Това са неща, които са написали от нашите сценаристи първата. Да ви цитирам, моля ви се, това ето сега. Ето, ако имате една камера, да може да... Имаме повече от една камера. Да, виждаме, че имате повече от една камера. Сега, първообразът на влаковете били вагоните, тегани от коне, от пости, дървени релси в мините през 16 век. През 1738 година, господине Върца. 738 година. В мината Лайс... В Англия за първи път били използвани железни релси. И добре, няма да ме разтрепевате тук, аз съм дошъл за първи път във вашето шоу. Добре, извинявайте, извинявайте, подготвил съм се, няма да ме прекъсвате. Сбъркали сме, случва се сега, човек греши. Его, няма къде си пъти човек дъвката тук във вашето. Оставете така, не се бриснете, оставете на катедра. Залепи, моля да залепи. Залепете, залепа. Айде залепия. Сбъркали сме, извинявайте, нов въпрос, сега ще зададем нов въпрос. Какво ми ще зададаваш нов въпрос, бе? Аз като ти казвам, че нищо не знаеш. Чакайте сега, чакайте. Нищо не знаеш. А ми се карате на мене. Не ти се карам. Що ми се карате точно на мене ми се карате? На тебе ще ти се карам. Но въпрос. Тебе ще не ме мерзи да даваш нови въпроси. Спокойно, спокойно сега. Не се нервирайте. Нищо не знаеш ти. Е това. Какво значение аз дали знам? И нищо не знаеш и знаеш какво ще стане с теб. Какво ще стане сега? Ще те изтипосам още утре в този вестник. Шок. Аз имам приятели там. В вестник Шок. Там си пише телефони. Това ми говори. Извинявайте ви. Тука. Добре ли е, добре, ще се почепим човек нещо. На зубри от цялата енциклопедия. Знам да, с тебе ти се окукуихме тук всички целият. Барабани, моля. Целият ви екип тук сте окукуихи. И как ще сме окукуихи? Да. Вие сте лут, господине, моля. Вие сте лут, господине. Вие сте лут и але, да дори лут. А вие даш хвоста. Я кажете лъ. Няма да ти кажа лъ. Кажете луде. Лъ. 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 Еми лъ. Кажете скакалец, кажете, айде. Здравейте, казвам на двамата участници. Мале, и това са го давали по телевизията, не мога да повярвам. Изкуствени сърца, отпечатани с 3D принтер. Живот без месо. Аз имам 3D принтер. И без шопинг молове. Космически туризъм. Така я ще да изглежда светът след 15 години. Да, да, не вярвам. На Световния економически форум. Какви промени изобщо не вярвам. Да очакваме поглед в бъдещето с Ники Василковски. Те толкова неща говореха пък. Изглеждат доста невероятни, но пък за сметка на това са възможни. Една от прогнозите сочи, добре, че да видим. В свят без собственост, комуникациите и транспортът ще са толкова евтини, че няма да има необходимост да притежаваме кола, например. Пазаруването в мола ще изчезне, тъй като ще купуваме всичко през телефона. Телефонът сам по себе си ще бъде с вграден чип в ръката ни. Коренна промяна ни чака и в здравеопазването. Да, да, да. Технологиите ще позволяват машини да отпечатват нашите вътрешни органи. Обрат се предвижда и в хранителните навици на хората. Хора, вие вярвате ли го това? Защото са смятали много неща, че ще се развият адски бързо, ама уви не е така. Когато бях по-малък се говореше, че през 2020-та ще има такива работи. Вече сме 2021 и няма нищо подобно. Месото, с което сме свикнали, няма да е на пиедестала, както е в този момент. Ами... Доколко обаче всичко това е възможно, нека да видим. Пържорият лаборатория. След 15 години натуралното месо ще е по-скоро изключение, отколкото ежедневно ястие. Заради екологични причини, а и икономически, броят на животните, които се отглеждат за месо, ще намалее драстично. Това е ясно. Този режим ще е най-страшен за американеца и австралиеца, които годишно изяждат по 120 кг месо. Мало и... Това количество е наполовина, но пък е съществена част от кухнята ни. Българина без месо, това ми е много чудно да го видя и как ще се случи. И мисля, че ще има някаква алтернатива за това. Със сигурност. Алтернатива има и в момента, но е скъпа, разказва астрофизикът Влади Божилов. Дори днес може да си поръчате, струва $1000, обаче пържола, отгледана от стволови клетки на крава. Аз съм убеден, че в близките 10-15 години цената на такава една пържола ще спадне до между $3 и $5.
Революция и в медицината. Ако човечеството се храни здравословно, а роботите превземат най-рисковите професии, в болница ще се влиза рядко. А когато това се случи, лечението ще е съвсем различно от сегашното. Нанороботи ще лекуват нашите клетки, без да поглъщаме лекарства. Може би още от деца ще можем да живеем в симбиоза с нанороботи, които премахват нуждата от ваксини. Те са ваксината. Само че тя е вътре в нас. Това ми звучи доста добре, честно казано. В този нов свят Андрей мечтае да е профайлър, криминален психолог. Още в началото на своята бъдеща професия ще има на своя страна най-силният инструмент – технологиите. Всичко може да се записва, къде ходим, какво правим. Дори поведението в социалните медии, в интернет и навсякъде доста добре показва това какви сме ние. Mm-hmm. А свободното си време всеки от нас ще пътува. Не само до родното Черноморие, а до доста по-далечни места. Да. Ако искате и до, да не казвам къде. На Луната или поне да обиколят Земята. Прогнозите на световни... Със сигурност 2300 това няма да стане. Икономически... Чак пътувания до други планети и абсурд до тогава. Баба научих нова дума на английски в училище. Я да чуем. Означава добре дошли. Абе, какъв welcome? Няма такава дума в английския, бе. Ела да ти покажа да те науча, бе. Ела да ти покажа какво значи. Какво пиши тука долу? И пиши welcome. Welcome, бабината ти. Пиши welcome и означава килимчето пред входната врата. Айде, бе, зай да ти правя да ям, че я досваш. Айде. Няма да я досваш бабата, ще слушаш нея. Нищо не си научил. Здравейте, може ли да се запознаем? Аз съм Пулю Пулев. Пулю Пулев. Защо така му отминавате? Какво ми имам името? Какво е това нещо? Ирена, приятно. Ирена, чудесно. Здравейте. Здравейте. Какво нещо смешно ли? Нещо и се смеете на името ли? Когато се опитваш да подражаваш на американците в България... Много хора ми се смеят и аз се потискам. Толкова кринч. Не страдай. Да. Ти си голям човек, ще успееш. Добре ли? Трябва ли всички да се казват Иван Иванов? Това не е ли малко мерзко да ми се смеете? Нали? Здравейте, може ли да се запознаем? Всеки втори в България. Иване, бат Георги. Коце, какъв ще станеш като пораснеш? Бедарас. Какъв? Бедарас. Аркоман, бе. Какъв, бе? Аркоман, бе. Алеле. Кажи го още един път. Аркоман, бе. Какъв, бе? Аркоман, бе. Аркоман? Але, добре, че го разбира. Откъде ли е чул тия глупости? Съгласен съм с този коментар, какво смешно намираш това. Браво, учи детето си още сега на това. После не се зарди, ако детето ти наистина стане наркоман. Сесо, защо някои хора учат децата си на глупости? Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да се абонирате за канала ми. И разбира се, да напишете каквото пожелаете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.